就一吸，彪！Isso é que é vida. Só de boa. Que não caiu. Eita, mãe, lá viu o carro? Aonde, menina? Ali, ó. Рамките на следващите 90 минути игрово време, а вероятно и малко повече, предстои да научим отговор на въпроса. Взел ли си е ЦСКА поука от последните мачове срещу Ботев Пловдив или канарчетата отново ще се превърнат в черна котка със своя опонент? Hey. Anh em dùng ai iPhone 7 Qi đủ ba bảy nè bảy no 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 Yeah.